Добър вечер от Токланд, където завърши и първата игра между Warriors и Портланд. Портланд не игра по начина, в който игра в седмата игра срещу Денвър. И Warriors се възползваха и просто унищожиха Портланд с 116 на 94 точки. 22 точки. Това са плейофс на NBA, все пак не забравяйте. За първи път виждаме братите Къри, Сеф и Стеф да играят срещу себе си. Тяхните родители бяха в публиката и чирваха и за двамата. Но Къри просто беше феноменален. Игра уникално и между него и Клей наистина започна да вали, както се нарича, те са Splash Brothers. И двамата имаха над 60 точки заедно, което е повече от половината точки на целия отбор. Но бенча на Warriors просто игра и всички добавиха точки, борби, блокове и какво ли не. Беше наистина уникална игра. Клей Томпсън беше феноменален. Кук се включи. Дамиан Джонс се върна да играе. Между другото, за първи път от много-много месеца, след като имаше контузия. Warriors играха много по-добре. Тяхната защита беше наистина много-много добра. Портланд, какво да ви кажа, опитаха се наистина, когато гледах примерно CJ, той беше само с 17 точки, като предишната игра, мисля, че беше 37 точки, когато игра срещу Денвър. Дамиан Лилард, който между другото от Окланд, роден, израснал тук, даже не много надалече от тази арена, просто не беше толкова добър. Нямаше този хъс, който всички очакваха да видят. Но всеки път, когато той стреляше, феновете, даже на Warriors, ръкопляскаха. И наистина много го уважават като играч. И беше много хубава игра да се гледа. Но, за съжаление, аз смятам, че тази игра повече от 5 игри, тази част на плейофите няма да бъде. Ако е, ще бъде малко така, нали, учудващо за мене. Имайте предвид, че пак KD и DeMarcus Cousins не играят. Беше интересно, че Cousins дойде и се загряваше. Между другото, изглеждаше доста добре. Кейди въобще не беше в залата днеска или в съблекалнята. Но ако тези двама играча се върнат за плейофите, даже да не се върнат за тази част на играта, според мен аз не виждам кой може да удържи Warriors в тези плейофи и до финалите. От Окланд аз съм Васко Младжов. След два дена ще гледаме и втората игра от Окланд. И всички се надяваме на една игра, която да бъде все пак по-добра от гледна точка на Портланд, за да бъде по-интересно. До чуване!